партията напускат 16 от общо 18 кметове на села и 14 от общо 15 общински съветници, избрани от ДПС. 19 от общо 20 местни структури пък са излезли с декларации за разпускането си. Напускаме редовете на политическа партия ДПС поради несъгласие от: първо, провежданата политика на ЦОП на ДПС и областното ръководство на ДПС град Шумен, а именно подредба на кандидат-депутатска листа на ДПС, процедура за номиниране на кандидат-кметове и общински съветници от листата на ДПС, авторитарно управление чрез налагане на конкретни решения, което води до сериозни ограничения върху свободата на членовете на партията. И втора основна точка – изключването на председателя на Общинския съвет на ДПС Хитрено и кмета на община Хитрено като членове на политическа партия Движение за права и свободи. Всичко се прави с една силна диктаторска ръка. Местните структури, общинските структури, областната структура нямат никаква тежест пред Централния съвет и те решават кои да са депутатите, кои да са кметовете от тук нататък. Всички членове на партийното ръководство в Хитрино са подали оставка, с изключение на общинския председател Севджан Акиф. Според вече бившите и съпартийци, върху тях не е упражнен натиск за напускане на движението. Те обаче не дадоха ясен отговор дали ще преминат в друга партия. За сега оставаме независими. И предполагам, така ще продължиме известно време и ако разбира се поеме някаква посока, пак ще се съберем в този състав, кметове, съветници и така нататък и ще го решиме заедно. Спускането на непознати хора на ръководни позиции и подреждането на кандидат-депутатските листи без одобрението на местните организации са довели до последните лоши изборни резултати на ДПС. За мен ДПС в момента няма някаква кауза. Ако това раздалечаване, което се получава в момента между ръководството на партията и местните структури, продължава, аз виждам, че няма някакво голямо бъдеще за партията.